Първо нека да кажем, че община Созопол изпълнява пореден проект за облагородяване територията, така да го кажем, на общината, като в частност изпълняваме обещание, което сме дали преди няколко години за основен ремонт на пътя между селата Атия и Росен. Това го дадохме като обещание и пред жителите на село Атия и пред жителите на село Росен. В момента можем да кажем, че вече пристъпваме към първата копка, която е фактическото изпълнение на проекта, но иначе самият този проект е предшестван от, може така да кажа, няколко години, да речем около 2 години труд, който беше извършен от служителите на община Созопол. В случая използвам, за да им благодаря на всички колеги, които работиха по този проект. Това е по стратегическия план за земеделските райони за 23-27 година на Република България. Пътят е БГС 1212. Ще се направят основни ремонтни дейности, които ще включват полагането на асфалтови настилки в износващия си слой 6 см, в основен слой 4 см и ще бъдат направени тротуарите в рамките на населеното място. Решава чисто инфраструктурен проблем и свързаността между първо, че село Атия има, знаете, 2 квартала, които са отдалечени помежду си. Второ, този път през лятото се използва изключително много, т.е. доста натоварен като алтернативен маршрут, тъй като натоварването на пътя Бургас-Созопол през летния сезон е огромно. Така че наистина решаваме един сериозен проблем и същевременно облегчаваме живота на жителите на селата Атия, Росен, Равна гора, а защо не и надолу, които са към община Приморско. Тези 3 етапа са на стойност около 2,5 милиона евро, без ДДС. По принцип трябва да приключи за 240 дни, но може би ще приключат и по-рано, ако някоя черна котка, условно казано, не мине път. Аз мисля, че това е една добра инициатива. И пак казвам, благодаря на колегите си, благодаря на жителите на село Атия, и другите хора, които ползват пътя за търпението, което ще проявят с оглед на строително-ремонтните дейности, тъй като ремонт е основен и пътя изцяло ще бъде фрезован и укрепван и така нататък. Тоест ще има някакъв дискомфорт, който ще създадем на жителите, но той ще си струва.